Стотици отменени полети и хиляди евакуирани в Япония заради тайфуна Ампил. Властите препоръчаха на близо 10 000 домакинства в райони около столицата Токио да се евакуират. Стихията предизвика прекъсване на електричеството. Скоростта на вятъра достига максимален порив от 60 метра в секунда. Отменени са вътрешни и международни полети, като мярката ще засегне около 50 000 пътници. Спрени са и високоскоростните влакове. От външното ни министерство призовават българските граждани, пребиваващи или планиращи пътуване до Япония, да се въздържат от пътувания през следващите 2 дни. А Южна Корея счупи метеорологичен рекорд. В Сеул беше регистрирана 26-та поредна тропическа нощ. Феномен, при който температурата не пада под 25 градуса. Подобна серия не е има от 1907 година, когато започват съвременните метеорологични измервания. Прогнозите са, че необичайно топлото време ще се задържи до следващата седмица. Емисията ни приключи. Още новини на сайта ни BNT News.bg. Сега следва прогнозата за времето с Владимир Ковачев. Хубав петъчен ден! Избери аудиострима в нашето приложение BNT News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на BNT 1. Свали BNT News. Тази седмица в Бръзди един от шампионите в българското животновъдство. Започнал с 19 крави, днес отглежда хиляди и преработва до краен продукт. И още ръце на каменоделец, сърце на фермер. Вижте една пъстра история за камерунски овце, магарета и холандски кози. Събота 12:30, BNT 1. Класиката е модерна. Добър ден! Вие сте с прогнозата за времето по Българската национална телевизия. Предимно слънчево и горещо ще се задържи времето и днес в по-голямата част от страната. В много райони остава в сила предупреждение от първа степен, в Благоевградска област от втора степен, код оранжево. Максималните температури ще са между 32 и 37 градуса. В София около 34. След обяд в Западна и Централна България ще се развива купесто дъждовна облачност и ще превали, ще прегърми. Ще духа слаб североизточен, в Източна България умерен югоизточен вятър. След слънчевото начало на деня утре, в следобедните часове отново в Западна и Централна България ще се развива значителна купесто дъждовна облачност. Главно в планинските райони и в Дунавската равнина се очакват валежи и гръмотевици. Ще духа слаб в източните части и умерен югоизточен вятър. Температурите ще останат почти без промяна, но районите с опасно горещо време постепенно намаляват. В Източна България и по Черноморието през целия ден ще бъде слънчево, с умерен източен вятър. Максималните температури там ще са в диапазона от 28 до около 30-31 градуса. Температурата на морската вода е 26-27. Вълнението на морето ще бъде 3 бала. В планините е по-значителна купеста и купесто дъждовна облачност ще има в следобедните часове, когато на много места се очакват краткотрайни валежи и гръмотевични бури. Вятърът в ниските части ще бъде слаб от изток-североизток, а по билат и върховете слаб до умерен с посока от север. С валежи и гръмотевици ще бъде утре в много райони от Европа, в Норвегия, в Балтийските страни, Полша, Германия, Белгия, Нидерландия, Австрия, Чехия, както и в Северна Франция. Ще превали и в северо-западната половина от Балканите, по-интензивно в планините. Там, в останалата част от полуострова, обаче ще се задържи слънчево и необичайно горещо. Слънчево ще бъде и у нас, и в неделя и понеделник, с следобедни валежи и гръмотевици, отново главно в планинските райони. На повече места и по-интензивно ще вали в вторник в Централна и Западна България, когато и температурите временно ще се понижат, но в сряда ще започне ново затопляне, а вероятността за валежи намалява. Това е прогнозата за времето. Приятен следобед!
Ловът е сериозно занимание и отговорност за истинските ловци. Спазвайте правилата. Забранена е употребата на алкохол преди и по време на лов. Задължително е носенето на светлоотразителни елементи или облекло с ярък цвят. Заредено оръжие се носи само по време на лов. Не стреляйте по шум и неясна цел. Бъдете отговорни. Олимпийските игри приключиха, но емоциите с най-изявените ни спортисти продължават до края на лятото. В продължение на 3 седмици Българската национална телевизия ще ви покаже някои от спортните герои на страната. Не пропускайте поредицата спортните таланти на България и вижте житейските истории на Карлос Насар, ансамбъла по художествена гимнастика, Рами Килан, Петър Мицин, Валентина Георгиева, Стиляна Николова и още много други. Всеки делничен ден след По света и у нас в 18 часа. Пътят към успеха е дълъг. Извървете го с нашите атлети.